Здравейте, хора! Днес ще направя така причутото Ice Bucket Challenge и да, няма да мога да даря пари след това, защото не всеки може да дари 100 долара, но ще го направя само защото вие постоянно ми пишете да го направя и знам, че вас ви интересува повече как се заливам с кофа вода, а не това, че ще даря примерно някакви пари. Да, знам, че каузата е наистина доста благородна, т.е. сериозна е болестта и не го пожелавам на никой да се разболее от това. Но да, американците са измислили това предизвикателство и Facebook гръмна, цяло YouTube гръмна с тези видеа. И реших просто да го направя за вас, защото вие искате да го видите. И да, значи бях предизвикана от Петко Калудов и Даниела Кей. Долу в описанието ще са техните канали. А също така трябва да тагна 3 човека, но реших да тагна 3 от YouTube и 3 от Facebook. Значи от YouTube ще тагна, кои бяха, Виолета Хол, Габриел IP7, мисля, и Ивка от Crazy Monkeys. Всъщност може да го направите заедно с, смисъл, и двамата, но както искате. И от Facebook ще тагна Никола Михайлов, Йоана Монева. Да, нека започваме и налях си ледена кофа с вода. Така ето, не е точно кофа. И сега трябва да се полея, нали? Трябва да се полея. Не мога да го дигна. Това си фейла. Просто ще се... Хора, това е най-лудото нещо, което мога да направя днес. Добре, умирам от студ и всички, които предизвиках, имате 24 часа да ми направите го! Също така, да не забравя, искам да ви... Да ви кажа, че ще направя клипче с предизвикателства. Стане много забавно и даже след малко ще се видя с хората, с които ще го снимам и ще се разхождам кубански в Кафлан. Така че гледайте го. Мисля, че ще е качено или утре, или други ден, не съм много сигурна. И да, чао, зайци!